Добро утро, се посветил нас в 8 сутринта. Пожарът, който гори на границата на Хасковска и Старозагорска област, е овладян. По предварителна информация горят над 20 000 декари гора и храста. Дежурните екипи са били на място, за да не допуснат огъня да достигне до къщите на хората. Военен хеликоптер подпомага работата на място. С помощта на тежка техника и доброволци са направени километри просеки, за да се спре огънят. Тепърва ще се изчисляват щетите. Има изгоряла многогодишна борова гора. Пожарът е затворен по целия периметър. Човешка небрежност или умишлен палеж са две от версиите, по които се работи. Предложенията за промени в изборния кодекс влизат за обсъждане в Народното събрание. Правната комисия вече отхвърли създаването на глава в изборния кодекс, която регламентира избор на Велико народно събрание и въвеждане на смесена система. Единствено ГЕРБ гласува за, всички останали парламентарни групи не подкрепиха предложението. Комисията прие предложенията на управляващите за гласуване с машини и бюлетини в секции с над 300 избиратели. ЦИК трябва да поеме отговорността по осигуряването на машините, решиха още членовете на комисията вчера. И към данните за разпространението на коронавируса у нас, 155 са новите случаи на коронавирус за последното денонощие при направени 4312 PCR теста, което представлява 3,6%. Това показват данните на един информационен портал. Излекуваните през последните 24 часа са 127, с което общият им брой от началото на пандемията достигна 13057. Починалите през последното денонощие са 7, като общият им брой е вече 736. Българският министър-председател Бойко Борисов и турският президент Реджеп Тайип Ердоган са разговаряли снощи по телефона, съобщава Надолската агенция. Двамата са обсъдили регионалното развитие и начините за подобряване на двустранните връзки. Израелската армия е бомбардирала тази сутрин цели в ивицата Газа, съобщават палестински източници по сигурността, цитирани от Франс Прес. Според очевидци е ударена тренировъчна база на групировката Хамас, предаде Ройтърс. Тези действия са в отговор на ракетен обстрел срещу Израел с нощи, при който бяха ранени двама души. Нападението беше извършено в момент, когато във Вашингтон се подписваха исторически споразумения за нормализиране на отношението на Израел с Обединените арабски емирства и Бахрейн. Докато десетки пожари продължават да бушуват в западната част на Съединените американски щати, ураганът Сали напредва към Мексиканския залив. Стихията се приближава към бреговете на Алабама, Флорида и Мисисипи. Скоростта на ветровете достига до 130 км в час. Заради проливните дъждове има опасност от наводнения. Сали е един от петте тропически циклона, образували се в Атлантически океан. Подобен феномен е регистриран през септември 1971 година. Още проверена информация може да намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. А сега поглед към прогнозата за времето с Владимир Ковачев. Владо, надявам се, че при нас такива урагани не се очакват като този край Америка. Дай Боже, за сега не. Очаква се обаче захлаждане в края на седмицата. Пък и остава и сериозно положението с опасността от пожарите. Да чуем подробностите. Здравейте! Все по-хладно става у нас за сутрешните часове. Тази сутрин направи изключение, но по-късно през деня навсякъде бързо ще се затопли и максималните температури ще се задържат без промяна от 27 до 32 градуса. Ще бъде и предимно слънчево. Ще духа слаб в източните райони, до умерен вятър от изток-северо-изток. Чувствително захлаждане се очаква в края на седмицата, когато и дневните температури ще са с около 10 градуса по-ниски. Акцент в прогнозата за пореден ден продължава да бъде високият риск от възникване на бързо разпространяващи се и трудни за овладяване пожари. Най-голяма е опасността в районите в червено, днес основно в югоизточната част от страната. Предимно слънчево ще бъде и по Черноморието с температури до около 26-27 градуса. Ще духа до умерен североизточен вятър. Температурата на морската вода е 25-26 градуса. Вълнението на морето ще е слабо, но по крайбрежието на област Бургас е в сила предупреждение за около 3-4 бала. Бъдете внимателни.
Предимно слънчево време и в планините. Максималните температури в курортите от 16 градуса на Алеко, 21-2 градуса в Боровец и Пампорово, до около 25 градуса в Банско. По най-високите върхове ще достигат 10-11 градуса. Ще духа до умерен вятър от изток-юго-изток. Това е прогнозата за времето. Сутрешния блок продължава.